така една снимка сме. Традициите, която се спазва в град Разлог, а именно старейшината е със сноп, царевичен сноп, който е за здраве и берекет. Общо че уши на дългата макала 28. Първи че уш и вечер. Първи ергенин на дългата махала, Георги Рачев. Давайте се, уважаеми съграждани, на това, което наблюдавате в момента. Thank you.